Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа грима на Лили Колинс с този тъмно-син очен грим, т.е. тъмно-синя очна линия. Ще започна с нанасянето на основа за лицето, за да приглади моите несъвършенства и да изглежда лицето още по-добре. След това продължавам с фондитена, който реших да не бъде точно матов, макар че на снимката ми изглежда сякаш кожата и е матова и са разчитали повече на хайлайта, за да се просветли лицето. Използвам фондитен, който има натурален завършик. След това продължавам с коректора. Коректора е на MAC, любимия ми, който скрива всичко и да, знаете колко много го обичам. Поставяме втори коректор, този път за лице, и той ще скрие някои пъпчици, които в момента имам на лицето. След това ще запечатам всичко с прозрачна пудра, която не дава цвят на лицето. И продължаваме към една много важна част, и това са веждите. За тях ще използвам сенки, с които ще се опитам да оплътня и да изрисувам малко вежди, защото Лили има много красиви вежди. Запечатвам ги с гел, с който ги срещам по такъв начин, че да са малко рошови, защото тя наистина разчита на натуралния вид вежди. И продължавам с нанасянето на сенките. Ще използвам палитрата на Catrice, която ви показах скоро в един влог. Ще използвам един от блестящи цветове като основен. Не искам много цвят на клепача, заради това използвам този цвят. Да, смених четката, защото се оказа, че предишната е неудачна за такъв тип консистенция сенки. След това поставям от светлия цвят, отново блестящ от палитрата под веждата и във вътрешната част на окото. Реших все пак и да очертая очите с малко тъмно-кафяв цвят. Сега леко ще коригирам сенките, за да може да са малко по-чисти в края и да е права линията с остатка от коректора по четката ми. И продължавам с очната линия, за която ще използвам молив. Този на Impala, който е с тяхната силиконова формула. За очната линия ще ви трябва доста търпение. Лично аз не я направих веднага или толкова бързо, колкото изглежда на видеото. Отнеми доста напластяване, така доста изрисуване. Освен това камерата ме отряза, но искам да ви кажа, че след това сложих и отдолу, защото се вижда на снимката, че тя има и отдолу очна линия. Нея вече да опуших с малка четка. Сега ми остана да поработя още малко над лицето. Ще използвам бронзираща пудра, за да го очертая, и малко по-късно руж, който ще е в един доста неутрален цвят, защото не виждам на снимката да присъства друг цвят, освен теракотения или така бронзовия ефект. С червилото имах малък проблем, тъй като аз съм супер бяла и такива цветове на мен не ми пасват. Първо го нанесох и след това реших, че ще го изтрия, защото след напластяването не ми хареса първо ефекта с тази формула. Второ, след като сложих от този розов молив, устните ми изглеждаха малко по-идентични с нейните и малко ми отиваше всъщност цялостния завършен грим. Поставям спирала, с помощта на която се опитвам да постигна по-натурален вид мигли, защото на снимката се вижда, че миглите на Лили не са чак толкова вау и изкуствено изглеждащи. Освен това, Лили има и спирала на долните мигли, за да приличам на нея трябваше да сложим долните си мигли, макар че не обичам. Това е завършения грим, надявам се, че видеото ви е било интересно и приятно. Ако е така, знаете къде да ми го покажете, като дигнете палец нагоре, и с вас ще се видим отново в следващото. Чао!